Така, ръката ми е доста шейки. Той има лига на до 6 обаче. Да не го видя това тук. Ето, 6 карти, тук пише. Отиди към лигана. Аз мисля, че може да кипнем тази ръка. Но трябва тази ръка трябва да бъде кипната, най-малкото, защото имаме чита в трети дроп. Пък и каквото и да изтегне. О, пак, натиснах ЕС вместо ново. Няма значение. Добре, тази ръка е по-хубава, така ли иначе? Не мисля, че е по-хубава. И що не? Чакайте да си сегнем това нещо. Защо натисна? Защо? Защото бърка копчето. Естествено, започваме с гаф. Добре, няма да мога да гаме. Тук цъкни ново, Джордж. Това да не забие само. Той открива с Форест. Ние естествено имаме... Имаме амулет на първи ход. Имаме привлекателен плей. И това е амулет на първи ход, който скоро ще си намерим синята мана с него, за да каснем Тинг Туайс. Момент само, една секунда. Добре, продължаваме с тук. Продължаваме. След малки технически затруднения, окей, всичко наред е. Сори, ще му напишем на човека. Това плата няма да четеме какво прави, тъй като вече се не гледахме на тази карта. Стига толкова. Тегнем синя. Не тегнем. Въпрос какво правим сега? Чупаме ли си амулета за синя или за червена? Въртаваме неговия ход, ще бъде чупен това амулет. Ама не се знае. В неговия ход за синя, естествено. Добре. По този начин показваме, че може да имаме или в нашия, най... или пък в нашия ход, чакаме просто да видим какво ще изтегнем. Да, защото така или иначе може да ги изиграме. Той не изиграе нищо, защото има лоша ръка заради мъллигана. Добре, той е направил мъллиган, дали? Сега го чупваме това, за да си изиграме 3-1-то. Ма чакай да изтегнеме вата, може да изтегнеме земя. Ако ли не, ще изиграме Тинг Туайс просто. Добре, правило. Браво. Теглиме черна земя и кастваме Марков Патришан. И оставяме противника да се оправя. И оставяме противника да се оправя, който е стъкнат на две земи в момента. Определено имаме the upper hand в този матч, в този момент, както имаме и не лоши карти в ръката. Той пуска ход, теглиме поредната черна земя, за мен това е поредната земя. Дали и тук е въпросът да не го агрираме с Armored Scap, след като чупиме земята. Добре, няма Dodge Viper, аз лично бих изиграл скаба с синя земя, за да може да видим какво ще мюрваме. Добре. Не може да играме такъв карти, които още не сме ги изтеглили. Така ли иначе, така че... Играем Armored Scap. Играем скаба. И е той. Сега ще го мюрваме. Ще мюрваме. Ох. Карта с флешбек и три земи. Отличен мил. Мисля, че мил е наистина качествен. А, той играе трети форест. Играе третата земя вече. Нещо за 3 мана. Няма страшно. Нещо, което ни притеснява особено, поне на този етап. Да, ще ни... Ще фане торче това нещо, но какво се прави? Но тогава има един ход, така че сега е време да навлезе. Да, играме ли това преди комбата? За да може... Той така не, че сигурно ще го тредне. Мисъл, въпросът е какво правим? Дали ще правим Тинг Туайс сега? Дали ще правим това сега? Или първо ще атакуваме... Дали искаме да се мюрнем? По-скоро искаме да се мюрнем. По-скоро бихме изиграли с Селхов окултист на този етап. Да, играме си окултиста. След което обявяваме атака. Обявяваме атака. Даже с двамата. С двамата естествено. С двамата. Ясно. Да се страхува. Още по-бързо. Блокирани. Отново геймаме 3 лайф, 3 за него. Играме земя. Играме земя и той. И е той. Не, какво стана тук. Това не работи все още. Да, това е факел, да сега ще ни вчупи лайфлинкър естествено. А то ще изчака. Очевидно, ще изчака за да блокира този, за да блокира скала и да счупи това. Или може да реши да го блокира този и да го счупи него. Въпреки, че съмнявам. Още една синя мана няма да ни дойде зле. И тя идва. Като часовник е. Добре, продължаваме нататък. Обявяваме нататък за всичко. Най-правилното нещо, което той може да направи, да блокира окултиста и да ни убие лайфлингера, но той не го прави. Е, сега ще го щупи сега. Но не блокира окултиста и си пуска още 2 демидж по този начин. Е, да, окултиста е 2-3, бе. Той ще му умре неговото, ако блокира. Да, също. Ние се миваме себе си, предполагам. Няма едък, може той да е взел зеленото нещо, ето боли колко ли ще има гробището и тогава ще стане лошо, защото ще му даде да го играе по този начин. Миваме се. Миваме карта, която ни трябва въобще. Много добре. А в момента имаме корсо. Играем земя и предполагам да изиграем този... Скапи махаме Марковия. Приятен дракон. Е лошо. Много трудно може да се оправи вече от тази ситуация. Не се знаем. Стъкват на три земи, едва ли има нещо, което с...
всеки мана в зеления цвят да може да оправи нещата, дори и дървото, което в случая би било по-скоро безполезно. Той ни пуска хода си, вече тегаме и римува. Тегаме дедлайки. За да сме категорични. Ще го тестваме, да видим какво ще стане. Всяко има да има попалка, която в случая няма. Ще се милнем себе си. Бъде много... Наси, не целихка. Е... Милваме една от бомбите, но няма значение на този етап. Обявяваме атака за 6. И той е на часовник, два хода. Следващ, в края на него ходчем имаме мана да милнем, да изиграем на тим. Сега ще го играме, може да имаме мана дроп. В неговия ход Тинг той ще бъде флашбекнат. Не, в неговия ход може да правим копсунч, просто по бокро да го убием. Той тегли... Джигъра-джигъра. Джигъра-джигъра за 4 мана. Не ни притеснява особено тази карта, тъй като имаме римувал, имаме и флар. Да, римувал не работи. В случая, това е нашите си 4-4, нямаме такова. Значи флешбекнат Тинг Туайс, аз така ги виждам нещата. Да, бе, как бе, това не е ли 6 мана, бе? Не е ли 5-5 дракона? Не, това е 4-4. Не дракона, дявола. Ами, тогава флашбекваме. Флашбекваме и теглиме друг. Е, нямаме. Теглиме поредната земя, но това няма никакво значение на този етап. Това не че трябва да такова жига. Еми, сега може да го бием, обаче може да не му ги показваме. Не, ми няма да му показваме. Кажете, просто ще прилетиме с флайера. Атака с флайера и играме флешбек на зомбите. Да, това е най-доброто, което мога да бъде направено. А той ни атакува и си взимаме пет като попове и там нататък. Няма какво друго да направи той. И без това му показвам повече карти. Време за флешбек. С шепата Джоб стапва всичките мана. С ловата в устата тапвам седмата мана. Две зомбита. Тук наистина вече много трудно мога да излезе от тази ситуация. Да не казвам невъзможно. Сега такова, мисля да ги пуснем, а какво ще кажеш? Ще трябва да се вземе някакъв... Не, не става, трябва да се четвърт. Да. Еми това е. Пет демидж. Мисля, че тук вече е скул фейз някъде. Какво правим, защото нямаме дек? Каш сайдборда, нали? Нали... Ние почти нищо не видяхме, видяхме две карти. Да. Този може би ако... Той не се ли предаде вече? Еми трябва да се предаде всеки момент. Има два лимула в ръката. А, добре, натапва си. Висто един ще се натапне джигърналта и ще ни убие фаера. Ние ще се милнеме малко така. Точно с това не е висто един, а прей... Прей акон, няма проблеми. Нищо, пак не ще умира. В случая демиджа е летален, да както гледам. Ми аз така виждам. Рано пиле се чува отдолу. Този рано спича като гледам. Ау... Ще си върне рандъм кричър. Пак умира. Мисъл, пак умира, не знам какво прави. Защо не показва повече карти. Да, аз виждам, че умира, не знам ти. Dead on board ли се казва? Два минават, да, два минават. Два минават. Блокира ги ти двамата, ми атака според мен. Мисля, че трябва да ги завъртим всички там. Както ми е учил македонското про Виджи, атакираме с све. С све. Ето даже не блокира. Оверкил му правим в момента. Минус 4. Оверкил и победа в първи кръг, първа игра. Първа игра, сайдборд. Време за сайдборд. Какво мислиме, защото нямаме дек? Аз съм чувал, че като спечелиш първата и не си видял много от дека на противника. Ако нещо работи, не го помени. Естествено. Знам. Добре. Значи, добре, ще се видим малко по-късно за втората игра.